100. Какво желаеш, братле, освен здраве? И майка му още 50, 150. И брат му 50 лева. Слушам, братле. За твоите братя с... Няма значение, нещо хубаво за неговите братя. За най-мощния бай Петко! Поздравници само за Трайчо Мощния! И за цялата фамилия, за всички гости, да продължава яко! Много яко! Също така, поздрава идва за двамата братя, за Коло и за Петко. От наши приятели Рагатата, рагата, рагатата, рагата, рагатата, рагата, рагата, хайде! Специално за компанията и за момчето с очилата да продължава за кошмара! Ами за кошмара! И още бари пристига да продължава да дойде виета за шефа специално! Само за бай дабата да продължава. Ами я ще бъде човеки!